Здравейте! Много се радваме да бъдем тук. Два билета за Добрини ще сте може ли? 3 лева. Наистина сме убедени, че имаме специална мисия на тази земя, защото по този начин, по който пресъздаваме музиката и правим я достояние на хората, това е дар от Господ. И с всяко едно доказване на това наше усещане, става така, че ние все по-критични ставаме към себе си и все по-вече търсим в детайли корена на това нещо, за да можем именно да го усъвършенстваме все повече и все по-чисто да предаваме нататък музиката и тази енергия, която ни е дадена да го правим. Това, което намерихме в клавирното дуо, това споделяне на музиката между двама души, това беше нещото, което ни запали допълнително като развитие нататък, като че ли един допълнителен двигател, ракетен двигател, така мога да го оприлича. Факта и възможността да споделяш една прекрасна музика с любим човек на сцената, т.е. да живееш живота си двойно на практика в един и същи момент. Всичко започна много истинско, много спонтанно. И любовта ни, ако мога така да се изразя, се развива в дни и в часове. До такива върхове, които и аз не съм предполагала. Много бързо всичко започна на практика. А ние всъщност се познаваме от деца. Ние сме делили първа награда на Димитър Ненов конкурса. Аз съм била, ако не се лъжа, на 12 години, Любен на 14. Стоим едновременно на списъците, делим първо място. А преди това, дори още на повади, аз съм на 9, Любен на 11. Аз съм втора награда, Любен трета. Двата ни живота са протичали до голяма степен паралелно, без да се докосват по никакъв начин в личен смисъл и едва чак когато се срещаме или когато ставаме официални студенти на Джулия и Константин Ганев в София, в тогавашната консерватория, ние вече се допираме един до друг и в личен смисъл. На урок при тях аз влязох и Любен свирише Скрябин соната. Дори си спомням облеклото му. Розова риза и сини джинси. С много хубави кадрици. С тази Скрябин соната аз никога не мога да забравя. Целият плантеж я намерих в стаята, чух в стаята звуци, които рядко бях чувала в нашия клас. И буквално се зашеметих, седнах на стола, слушах целият му урок и си казах, Боже, какъв музикант, пък и на всичкото отгоре е красив. И достолепен.
нещата се развиха сравнително бързо между нас. В градината в центъра на София, която е с паметника на съветската армия, където беше преди зоопарка. Там се целунахме за първи път. Пътя ни от София, от консерваторията до Хановър и до утвърждаването ни, разбира се, по време на студентския ни живот в Хановърската висша академия, не беше никак лесен. Житейските предизвикателства вървяха винаги ръка за ръка, защото с нашата подготовка в музикален смисъл, защото ние трябваше съответно да се нагодим към един съвсем различен стандарт на живот в сравнение с България, когато дойдохме в Германия. Ние трябваше, например, за конкурса, първия ни международен конкурс, за да спестим пари, да си носим консерви с нас, за да можем именно да кандидатстваме въобще в Музикалната академия в Хановър. Ние започнахме от 1993 година, вече по лична покана на Владимир Кранев, да идваме при него на частни срещи. За да можем обаче това нещо да го направим, естествено, за да бъде и по-евтино, пътувахме с кола 2000 км от София до Хановър, като минавахме през най-върлите зони на военни действия на Югославия тогава, когато Югославия тепърва започва да се разпада. Това знаме ви го подарявам за спомен от Пили. Чудесен подарък. Спомен от България. Благодаря. Аги, може да си представиш? Подарък. Подарък. Прекрасен човек. Also das ist eine sehr, sehr signifikante Fahne für die von der bulgarischen Geschichte. Deswegen war das das erste Zeichen, dass das bulgarische Volk noch am Leben ist, noch existiert und die bulgarische Kultur und überhaupt. Und deswegen ist diese Fahne mit dem Löwen als Zeichen der Stärke überhaupt von dieser Frau, Rainer Knyaginya heißt sie, gewebt wurde, per Hand alles natürlich, war das ein Zeichen tatsächlich, dass die Bulgaren noch da sind. Leider ist das natürlich sehr negativ ausgegangen, weil es ein paar Verräter gab, die das den Türken verraten haben und das eigentlich sehr negativ ausgegangen ist, dieser Aufstand. Aber es gab das Zeichen, dass Leute, die den Beginn der Auferstehung der bulgarischen Kultur und in diesem Sinne ist das ein Symbol der Freiheit und des Bulgarischen. Много хубави книги имате тук. Духовните дарове на България. Културата не е рефлекс на мислене, а душевно развитие. Мисля, че това, което записахме сега, искат много наши така, приятели, фенове, тук да го чуят на концерт. Това ще бъде страхотно. Не само в радиото на Компартиск, да. Сега планираме вече нещата. Тая сала просто е легендарно всичко. Някакси стените говорят. Точно това седим там на Рояла и се спомняме какъв хубав Барток. Залите са нашите място. Страхотно беше Барток. Какво ще е следващото? Трябва да помислим сега кой концерт следващия. О, идея. Но и маестро се трябва да се изкажем.
Нали, някой си мисли, че вчера го е направил. Точно така. И че постижението важи днеска и утре. Изкуството на сцената няма от вчера. Днеска го стояваш. Точно така. Всеки пасаж, всеки път, ти сега. Никой не го интересува как си от вчера. Ти днеска. И това е все добре. Си мисля, ама пред кого тази отговорност? И се сещам, както сте казали в други интервюта, отговорността пред композитора и пред Бога. Първата ни квартира беше в една историческа, може да се каже, музей къща на 400 години. Там репетирахме посред нощ, там се готвихме за конкурса ARD в Мюнхен. Накрая, буквално всъщност това беше причината да напуснем тази квартира основно. Връщайки се от конкурса в Токио, в кухнята ни намерихме дори капанчета за мишки, поставени на пода. Да не говорим това също, че абаната и туалетната бяха извън жилището. За да се изкъпим, зимно време трябваше да поставим отоплителна печка, за да не замръзнем, да употребим тази баня, въобще и туалетна. Те бяха на практика само с едно перде, отделение от другите наематели, които също млади хора живееха до нас. Общо взето много поливи условия. Имахме щастието да се пренесем в съседно селце, Декберген, което също на приблизителното също разстояние от Хановър. Единственият начин да се репетира в тази квартира беше да пътуваме до съседното музикално училище в Бюкебург. Сняг, дъжд, гръмотевици, няма значение какво, ние трябваше да пътуваме ежедневно 20 км само в една посока до това музикално училище, за да свирим. Всичко това някак си го приемахме като нещо нормално. Естествено, в някой по-сив ден, по-дъждовен ден, идваше малко в повече. Но виждахме в този момент лицето на нашия учител и че той ни чака в Хановър и очаква най-доброто изпълнение, което бихме могли за момента да направим пред него и да дадем по-късно и на нашата публика. И това като че ли ни е давало и на първо място Господ, разбира се, на енергия, на един оптимизъм, тези трудности в житейски смисъл да бъдат преодоляни и забравени. Татьяна Анатольевна, привет! Привет! Здравствуйте, дорогой! Все эти подарки, которые вы нам дали, этот панно и всякие другие там вещи, которые прекрасный чай для чайчиком, для тарелки, всякие вазы, серебряные вазы, только что успели открыть и поставить уже на место, панно повесили тогда на, конечно, комнате. Тоже на, в комнате. Да, это да, абсолютно. Да. Мы его, вы знаете, как любили, как и вас любим, конечно, от сердца. Он вас любил, и вы его любили. У вас была настоящая такая дружба, замешанная на любви, совершенно. Обожал и очень гордился тем, что вы развиваетесь, то, что у вас концерт, то, что вы побеждаете на конкурсах. Да. Он просто вот вами гордился, обожал вас. Но мы с вами не расстанемся никогда. Никогда, Татьяна Анатольевна. Ей! Боже Господи, този запис! Не! Този запис, така плаках в залата, не спрях да плача просто. 20 години след първото, последното да. Идване в България. Скрядам. Велик! Велик! Владимир Крайнев ни покани в един момент, в който ние стояхме на един много голям кръстопът, в един от най-ключовите моменти в нашия живот. И на двама ни се съглика. Баща ти каза, този човек, като хвани рояла... Направо ще стригни струните. Ще стригни, аз такава любов и всегда. Любен участва в много важен соло конкурс в Токио, в Япония.
С този наистина щастлив момент Крайнев беше в жури съвместно с професор Константин Ганев и Крайнев страшно много хареса изпълненията на Любен на този конкурс. Каза Любен, много ми хареса това, което чух. Кажи ми как се развива твоето следване в момента. И аз му казах, аз съм в момента трети курс. В момента оформям, казвам, моя майсторски клас в академията в Хановър и искам да дойдеш в моя майсторски клас там. Разбрах, че имаш много талантлива приятелка Глика, Костя ми каза, Константин Ганев. Искам да се убедя първо тя как свири, тогава ще преценя дали мога да я взема или не. Да нови имат уши да чуят. Да и Галс го е казал, няма лоши изпълнения. Да, един от най-вдъхновените му изпълнения на Скрябин, той съм я го казал. Да. И ми записа телефонния номер 0511-6515-46 и казва, бъдете ми се на 13 май 93-та година. На този телефон, за да се оговорим кога може да дойдете през лятото, за да започнем да работим активно. И аз си казах, този човек, този титан в момента, ще си спомня ли след 6 месеца, кои са Глика и Любен, когато ме се обадя? И наистина, когато на 13 май 93-та ние вдигнахме телефона от апартамента ни в София тогава. Начало на развитието, да, към финала. Аз дигнах телефона и казах, професор Крайнев, обаждат се Аглика и Любен. Както ни казахте, се обаждаме. А, Любен, привет! Как дела? Как у вас? Все нормално? Все едно, че бяхме говорили вчера. Кога идвате, казвам, при мен? Все едно, че ние бяхме се срещнали вчера, все едно, че вчера той ми беше казал, обади ми се утре. И така, ние отидохме буквално месец след това в Хановър, при него, на частна среща. Просто гениален музикант и великан, титан. Тя каза, Гличка или Любачка, вие пристигнахте почти готово обучени, блестящо обучени от моя добър колега и приятел Костя Ганев и от Джулка. Аз на практика започнах да работя по темата, по артистичната тема, да ви направя хора на сцената, да ви направя истински артисти. Какво да дадеш на тази публика, колко искрен да си на сцена. Винаги да имаш, да кажеш нещо на тази сцена. И това, което кажеш именно, да е космополитно. През тези 20 години, които са истински Божий подарък, да познаваме големия човек, голямата личност, професор Владимир Крайнев, това е истинския подарък за нас. Той беше за нас не само професора по пиано, в никакъв случай. Това са 20 години общение. Ние бяхме неговите деца, децата в неговото семейство. Danke, dass ihr das macht. Das finde ich ganz, ganz lieb von euch. Wunderbar. Hallo, wunderbar euch zu sehen. Alles gut? Ja? Wunderbar. Danke. Das muss man. Когато дойде вълшебния момент с дуото, това всъщност не беше идея на нашия любим професор, а идея на професор Бен Кьоцки. В Хановърската академия предстоеше много хубав камерна музика конкурс в Хановърската академия и това беше един така кръгълен камък също в нашия живот, именно да се готвим за този конкурс и да свирим вече истински дуо репертуар. Това са едни такива магически моменти, които се събраха и в един момент просто нещата тръгнаха и ние ги приехме като едно предизвикателство. Едно нещо ново, нещо нечувано, нещо, което обаче
Като че ли нещо отвътре ни казваше, това е пътя, но ние още не можехме да знаем кой е пътя. Просто това беше едно като предчувствие, мога да кажа, че може би с Божията помощ нещо ще се получи, но никой не знаеше. И вече след първата награда, след втората награда, след третия конкурс, след ARD Мюнхен особено, това бяха наистина доказателство след доказателство, че нещо интересно, нещо истинско става. Ние не разбрахме как ги печелим. Ние скачахме просто на следващия конкурс. Ние се радвахме изключително много, защото можехме да зарадваме с това нашите родители, нашия любим учител, но ние просто веднага започнахме следващия проект. И нямахме време като че ли да легнем в люлката на задоволството и да си кажем, колко прекрасно е, че успяхме да ги спечелим тези конкурси. Голяма работа, дай да се чукнем сега. Нямахме време дори да се чукнем с една чаша шампанско или вино или каквото и да било. Влизахме веднага в следващ процес на подготовка и като че ли това беше нашата радост. Това беше нашата радост, именно да реализираме все нещо следващо. Going further винаги беше мотива ни, който ни водиш и продължава да ни води нататък. Unvorstellbar, ne? Ja. Auch bei Mozart, Bach und alle Debussy oder Ravel. Die saßen so und die Musik kam. Da gab es keine Computer noch. Hier saßen Titane, hier saßen wirklich Persönlichkeiten früher, wie Professor Kemmerling, unser Professor Wladimir Krajinew. Ach, ich zittere, wenn ich das nur sage, Gänsehautgefühl. Hier haben wir auch unsere Aufnahmeprüfung natürlich als Duo auch gespielt für Soloklasse. Und hier später es ist auch. Hier später auch, genau, so weiter und so fort. Dieser Raum ist besonders wichtig für Akustik auch, für die Duos, weil da sitzen auch immer die Kollegen, wir auch, und da hört man auch alles. Hallo, darf ich kurz? Hi! Hallo, ihr Lieben! Wir hatten keine Klavierduos, aber ich wollte Klavierduos an der Hochschule haben. Und ich war ganz überrascht, es war eigentlich eine kleine Revolution, aber der Senat sagte, okay, wunderbar, kein Problem. Und dann konnte es also losgehen. Wir konnten Klavierduos in der Soloklasse aufnehmen. Dann kam meine Überlegung, wie macht man ein erfolgreiches Klavierduo? Was braucht man dafür? Und eines war klar, man braucht eine ganz besondere, eine ganz bestimmte Konstellation. Ich glaube, sie kriegt nicht so leicht einen guten Kontakt zu den. Diese Konstellation, diese besondere Sensibilität, die haben doch Aglika und Ljuben. Und ich habe ihnen gesagt, wollt ihr nicht ein Duo sein? Wollt ihr nicht versuchen, ein Duo zu sein? Ihr seid ideal dafür. Und ich hätte nie gedacht, wie schnell und wie gut das funktioniert. Sie haben dann sich ganz kurz vorbereitet auf eine Aufnahmeprüfung. Die haben sie natürlich bestanden. Und ein halbes Jahr später waren sie ein international bekanntes Duo. Und das geht nun seit 20 Jahren. Und ich bin sicher, das geht auch noch 20 Jahre und mehr weiter. Einfach, weil die Konstellation bei diesen beiden eine ideale ist. Und vielleicht finden Sie in Ihrer pädagogischen Arbeit auch noch eines Tages Nachfolger, wieder mal ein Duo, das ähnlich wie bei Ihnen eine solche Konstellation aufweist, das dann in Ihre Fußstapfen treten kann. Die Projekte. Ja. Wir haben so als Hochschullehrer und als Kollege unseres wunderbaren Duos muss ich sehen, dass diese Hochburg für Klavier, nämlich Hannover, was es immer noch in der ganzen Welt
als was es in der ganzen Welt noch angesehen wird, auch davon profitiert, dass so ein wunderbares Duo da ist. Denn ein Klavierschwerpunkt mit dieser Qualität, wie wir sie hier haben, braucht Facetten. Und die Facette Klavier vierhändig oder zwei Klaviere ist gerade in der Tradition von Wladimir Krajinew, dem wunderbaren großen Lehrer, den wir hatten, von großer Bedeutung. Und dass wir solche Kollegen wie Aglika und Lyuben haben, ist ein großer Glücksfall. Ich als Dirigent profitiere sehr von dieser Zusammenarbeit und freue mich, dass Sie hier sind. Oder wenn ihr Konzerte habt, sagt ihr Bescheid. Das ist so eine Art Prüfung, als Prüfung wird das bezeichnet. Ne? Ja, Kammermusikprüfung eigentlich. Genau. Und wenn für euch, ja. Master, bist du Master auch, oder? Jetzt ja. Jetzt ja, wunderbar. Und bei erstes Semester, war, oder? Ja, vierte, ich habe fertig. Was für Projekte machen? Eine größere Menge von Menschen, auch mit Chor natürlich zusammen. Und das braucht mehr Zeit. Breitere Organisation. Genau. Vielen Dank, dass ihr mitmacht und dass ihr uns helft bei der Auswahl, weil ihr kennt eure Kollegen besser. Ще ги помолим да отидат до гарата да вземат нещо, да хапнем по някакъв сандвич така помежду и да продължим, да кажем. Най-добре сандвич, да. Сандвич, от гарата там. Нямаме време за салати. Не. Така ще направим, за да не губим време и след това другото дуло идва и да. И някъде се надявам към 1:30 ще бъдем в къщи, нали? Вечерта. Репертуарът на едно клавирно професионално дуо е едно огромно предизвикателство, едно огромно изпитание, една безумна красота. Защо веднага казвам? Не всеки жанър в музиката има щастието да притежава поне три репертуарни листа. Защо казваме листи? Списъци, чисто технически. Дуото може да бъде на един роял на четири ръце, на два рояла, говорим солово изпълнение, без оркестър, третия репертуарен лист с оркестър, но там продължаваме като подточки. Може да има прекрасни произведения за дуо, само с камерен оркестър, само с струнен оркестър, произведения на клавирно дуо с ударни инструменти само, произведения на дуо с хор, прекрасни, произведения на дуо с соло певци. Всеки един от тези репертуарни листи не може да замени другия. Те си тежат на мястото, те имат своята собствена красота и смисъл. Различна техника на изпълнение, едно пиано, няма нищо общо с звукоизвличане, динамика, фразиране и така нататък на две пиана, педализацията дори е различна, звуковата палитра несравнима. Bis zum nächsten Mal dann. Alles Gute. Alles Liebe. Wiedersehen. Ja. Yay! Genau, Kusaima. Da. Was er ist, ist der Kunde. Du gehst mal, dann frage ich mir die Seite. Wow! Russe, ne? Една година след края. Това дори не съм си давал сметка, че го... Кога ще ходиш любо на фризиор, нали? Едно от най-важното, верою мога да се изразя така, в музикален смисъл, което ни дадоха и което ни завещаха Джули Константин Ганев, а в последствие и Владимир Кранев, всъщност беше това абсолютно доверие и абсолютно почти сляпо следване на мисълта и желанията на автора му на музикалното произведение. Запис е вцепил. Велико съм сериозно.
Вярвам изключително силно в Господ и винаги сме чувствали подкрепа. Ясно е, че един човек, който се опитва като изпълнител, да разгадае мисълта на друг човек, композитор, който е починал преди 200 или 300 години, че дори преди 100 години, много лесно може човек да стигне до някакви отклонения психически. Защото тук боравим вече с едни нематериални светове. Боравим с нашата психика, която много лесно може да се разклати, именно влизайки в такъв един процес. Да се опитаме да разберем мисълта и усещанията на починали хора. И в този смисъл, ако нямаме упованието в Господа, просто ние много бързо можем да рухнем. Това доближаване до мисълта и до емоцията на тези композитори, които са опитвали да изразят чрез музиката, ние трябва да го предадем пък на една хилядна публика или милионна публика, ако има и предаване през радио и през телевизия, на нашата публика. За да може тя пък публиката, хората да разберат по най-чист начин какво композитора искал да каже с това произведение. Какви са тези убийци? Въобще не си ги спомням. Кога съм имала такива убийци? Спомняш? Е, как не помниш, ти ги подарих? Не това. Ах, лъжец! Не са от теб. Купихме ги някъде да. Заедно. Звукозаписната дейност, според нас с Любен, е неделима част от творческия жизнен път на един нормален претендиращ музикант, че нещо има да каже и да даде на тази земя към своята публика, своите ученици или когото и да било. Защото по простата причина, чисто физически, ние не можем ежедневно да бъдем навсякъде по света. Например, в Австралия почти не сме стъпвали, но нашата музика присъства много активно. Непрекъснато ни се обаждат приятели, фенове и казват, че по австралийското радио ние редовно сме излъчвани. Ние сме изключително благодарни и толкова активно работим вече от, може да се каже, десетки години ще станат с Цепел. Този лейбъл Цепел е характерен с това, че търси произведения, които никога не са били записвани и изпълнявани. Ето това прави една звукозаписна дейност също толкова важна. Ние се чувстваме понякога малко като Колумб, който открива Америка, т.е. ние имаме една мисия. Мисията не е само да направим клавирно дуо жанра близък, интересен за всички хора на тази земя, защото има нужда от тази подкрепа и това разпространение все още е някакъв раритет, се казва на немски, на неоткрита съвсем страница в музикалния свят, а също така имаме и мисията да представяме на човечеството творби, които почти не са били изпълнявани. И тук това мисионерство не е никак лесно, защото то трябва да бъде вмъкнато между така наречения класически репертуар, който ние по-ежедневно изпълняваме на концертните сцени. Много се радваме, когато тези премиери поженат успех. Една такава премиера световна беше Панчо Владигеров. Този диск беше представен в Германия, в Хановер, на световното изложение. Фирмата Зайлер докара специално за нас два рояла и се събраха хиляди хора публика правостоящи, които да живеят Панчо Владигеров и премиерата му. Предстои сега Виктор Бабин премиерата, която осъществихме в следващите компакти с колегите от България и с Йордан Камжалов като диригент. За първи път ЦПО работят заедно с Българското национално радио. И вече имаме дори и световни премиери вътре. И за първи път се осъществяват дори две продукции в рамките почти на една календарна година, което е не рекорд, бих казала повече от изключително. Нашата роля като артисти е да седим зад пианата и да правим по възможност една прекрасна музика, да създаваме една прекрасна музика. Как обаче тази музика да бъде достояние на публиката, на фестивалите, на концертните зали, в театрите по света? Кога по-напред, кое по-напред? Това изкуство трябва да бъде по най-престижния и професионален начин предложено на музикалния пазар. Не обичам тази дума да казвам, но ще я кажа днес. Ние, че сме стока, но реално е така.
А всяка стока има нужда от много-много добри продавачи, които по най-яркия начин да предложат тази стока на пазара. И именно тази трудна, толкова трудна задача са поели всички наши импресари. Да не говорим, че пък клавирното дуо като жанр е все още съвсем неразкрита страница в световен мащаб, т.е. с това ролята на Grunau Management и на всички наши представители е още по-трудна, още по-богата като изпитание. Но всички те работят с много голямо удоволствие с нас, както и ние с тях. Hallo Burkhard! So schön, dich zu sehen. Hallo. Ah, oh, danke, dass wir uns sehen. Das ist toll, dass wir. Hast du 15 Minuten, so wie wir besprochen haben? Genau, du bist immer so beschäftigt und das war. Ja, also ich freue mich ja wahnsinnig, dass die gesendet rauskommt. Und ich habe schon von Caroline gehört, dass wir da ganz viele Vorbestellungen haben und das wird bestimmt ein großer Erfolg. Vor allen Dingen, weil ja Viktor Bebin ist ja vollkommen unbekannt. Ja, eine Weltpremiere haben wir wieder. Das wird natürlich für CPO ein gutes Thema sein. Genau. Von Bartok gibt es natürlich auch nicht so viele Aufnahmen. Ja. Besonders mit Orchester, diese Variante. Die Sonate, das ist die Kammermusik. Die Sonate, das wird häufig. Ja. Ja, auch hier das Bild hier mit Rot. Die Buchstaben kommen sehr schön aus und CPO mit dem Weißen. Ganz hervorragend. Ja, absolut. Das ist gut, weil das machen wir sonst einfach nicht. Deine Bäume in Deutschland. Danke. Jetzt geht's weiter. Also, was wir noch vorab preisen wollen, weil das. Sorry, das habe ich jetzt nicht gesehen. Sehr wichtig. Ist das zu machen heute? Oder ist das unbequem? In Zukunft würde ich vorschlagen, wenn ihr den Text noch mal so fürs Konzert, ne? Weil dann könntet ihr hier den Klang hören. So, es ist kein, ne? Okay, gut. Я фърштейт зе гуд аух ди ди грундзец. Синхрона, който постигаме между нас с Аглик, той е според мен един синхрон, който е душевен на първо място. Ние се подкрепяме един друг чрез музиката, в която от друга страна пък вливаме нашата собствена енергия. И затова никога не е имало в този смисъл проблем да имаме синхрон помежду ни. Никога не е било въпрос на борба, кой ще наделее в музиката. Винаги е било въпрос на споделяне на музика, споделяне на мига, който в момента живеем заедно, чрез музикални средства. Колкото и странно да звучи, напоследък дори понякога говорим едновременно, без да сме го планирали, особено като преподаваме. Това е също един такъв признак за пълно сливане на духа между две същества, двама души. Убедиш двама млади хора да поемат този камък или тази скала, какъвто е този дуо жанр. Клавирното дуо е нещо наистина много особено на плещите си и да кажат чисто и във финансов смисъл да поемат риска, че ще останат толкова верни, колкото и ние с Любен. Но преди всичко, сядайки зад пианата и започвайки да свирят клавирно дуо, ние се опитваме именно да изкараме от светоусещането им на първо място именно този егоизъм, а да го направим да прелее в една река на хармонията, една река на мира,
готовността да споделиш, да имат самочувствието и убедеността, че в никакъв случай техният солистизъм, тяхното солово начало, това, че те са солисти, в дуото не умира, обратно. То се ражда, то разцъфтява. Защо? Защото те имат огледалния образ срещу себе си, партньора, който е също като тях. Fuji-san, Himalaya, Everest, all this. We need them, yeah? From anime, that's number five. Сейчас на первом аккорде перед началом вы начинаете правильно. А почему он играл перед тобой? Он дан den Partner zeigen. Okay, ist auch bereit und dann zusammen etwas tun. Hier, halten. Независимо дали знаем една програма на Исус или не, дали тия произведения сме ги свирили 300 или 1000 пъти или колкото и да било, всяко едно ново произведение или изпълнение на това произведение означава все едно, че ние го свирим за първи път. Това беше и нещото, което Владимир Крайнев ни учеше. Никога не оставяйте произведението да бъде повторено. Винаги го освежавайте. Винаги започвайте от начало, все едно, че го изживявате за първи път. Правим така, че хората са част от процеса на създаване на тази музика в този момент. Няма момент, който да е след това, няма и преди това. Това произведение сега се ражда в момента, в който то се изпълнява. Винаги усещаме публиката, ние усещаме като едно цяло. Чувстваме се еднакво уютно в зала с 5000 души и в зала с 100 души и 50 души, които буквално дишат в тила ни. Ние възприемаме така нашите изпълнения, музикални изпълнения като вид свещено действие. Прави ни винаги щастливи момента, в който видим в лицата и в очите на хората от публиката, че ние сме ги заредили с една енергия, която те са разбрали какво свирим ние, какво искаме да им кажем чрез музиката, която сме изпълнили. И те са изживяли един момент, за който може би ще си спомнят. Надяваме се, че ще си спомнят по този начин. Тази музика или с нашето изпълнение, ние сме им дали определен момент на зареждане, както зарядното устройство му трябва известно време ток. По същия начин ние сме им дали някакъв ток, някаква нова надежда, ако те имат някакви проблеми в живота си, както всеки нормален човек. Сме им дали сила да започнат наново да се борят с тези проблеми или да живеят живота си с нещо ново, някаква нова свежест сме им дали. Всъщност нашите корени заедно с Любен са на практика в музиката. Те са посети в тази музика, тази прекрасна, гениална музика, която ние имаме възможността и огромното щастие от Бога да я изпълняваме и да се наслаждаваме. Thank you.
Zeit so zum Einpflanzen. Ja, mehr, mehr Platz auf jeden Fall. Wir haben ungefähr so, so einen Start. Er muss vorsichtig sein, er hat nur einen Versuch. Oh ja. 20 Jahre durchgeschnitten. Genau. Auf die nächsten 3x20, mit Gottes Hilfe. Perfekt. Das ist ein ganz schönes Kulik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ich bringe noch Glück. Jawohl, jawohl. Aglika. Cheers. Cheers, Ralf. Cheers, Gega. Cheers. Luben. Ja. Alles Gute. Alles Gute, ja. Danke. Ja. Für euch auch. Also. Der Jao, das kriegst du wenig, der ist ja pokoch.
Она на важно, блин, все держание. Не, да. А я бы диригент не подарявал нечто, не? Так, я тебе. Прекрасно. Духовник и Берлин в Болгарии. Супер! Страхотно! Винаги България в центъра, това е. И наистина духовните дарове на нашата страна са неимоверно много. Ей, такава книга аз не съм виждала. Скоро ние нямаме в библиотеката такова нещо. Не. Браво, Йордане! Страхотно! Златен век. И... А кой е автора? Ваклу Штолев. Страхотно издание. България вече колко... Религията в българските земи. Ето. Точно твоята тема, да. Не? Да. Страхотно. Националният ни дух е манифестиран в една дума – България. Така е. Също много хубаво. Важно човек да знае какво се съдържа в тази да, дума. Да, точно така. А никой не може да скрие благоволението, с което небето го е дарило. Така е, наистина. Амин. А виж тук, творческите личности могат да пулсират културата, но само гениалните могат да я предвидят. Гениална мисъл. Така е. Така е прекрасно. Да, да, много хубаво. Ей, Йордан, чудесни идеи. Ама да, наистина много богати.